Изведнъж приятели, аз съм Теодор. Днес ще играем пак Crafting and Building. Съжалявам, че снощи не можах да направя клип, но се уморих и заспах. Добре? То нека да започваме. Благодаря ви за гледания. След малко ще правя на отборната игра. Но за сега нека да влезем в този. След малко ще направя отборна игра, както казах. Път ви обещавам. Добре. Но този път ще направя с още един човек. Съжалявам, че понякога съм с друг и така, но съжалявам, ако чуете и жилищни звуци. Добре, почувайте, след малко влизаме. Ето, почваме да влизаме в сървъра. Така. Чакането е гадно. Добре, почувайте, ще го спра на пауза и след като разни да свършат рекламите, ще го пусна. Ще го пусна, връщам се и сега. Добре, почувайте, че влезахме и сега рекламата. Добре. Аз за вода спи. Добре. Добре, пичове. Ако питате мене, мисля преди да го направя къща. Днес ще ви покажа една хиперяка нова къща. Някой може да я активира от трола. Ма той къде беше? Пича, аз не помня да съм правил моите неща. Ето го. Не. Жалко. Все пак нека да ви покажа какво ще стане. Ето. Но то е малко забавен. Аз няма такова много дълго. Добре. Сега ще направя къща на 2 етажа. Добре. Ама къде да я направя? Добре, ето къде. Едно, две, три. Винаги в 4. Добре. Чувам разката и ми бъгват тъча.
Добре, пичове, смятам да се наспа. Пичове, ще спра на пауза, докато направя къщата. Връщам се и сега. Добре, пичове, да направим тавана. Скапани реклами. Добре, пичове. Така. Така да изложим малко факли. На мен ми изглежда хубаво. За вас не съм. Така. Добре. Пичове, питате мене, няма да има място за 2 етажа. Също ще си има. Ще има. Не. Съжалявам, пичове, но явно само къща можем да направим. Ако беше с 5, можеше и да стане. Ама това ще го правя в някой друг клип. Следващия. Като трябва колко да получа малко помощ. Добре, пичове, слагам една врата и мисля това да бъде за този клип. Добре, пичове, мисля това да бъде всичко за този клип. Трябва да ви харесва, ако така се абонирайте за мен и ме лайкнете всичко такова и бай-бай.